В момента виждате как една мишка си прекарва една голяма част от свободното време, въртейки се на колелото. Много от живите същества на тази планета и не само на тази планета се въртят на колелото. От време на време падат, от време на време стават, но сякаш на мишките им е най-интересно да се въртят на колелото, защото знаят, че следва винаги едно и също и няма как да се наранят, за разлика от някои други същества на планетата, като например хората, извънземните, ако може би обитават планетата. Браво, Хари, добре го правиш. Давай, продължавай. Не дай да спираш. Давай, продължавай, продължавай, продължавай. Винаги можеш да спреш, ако се измориш. Продължавай. Продължавай същия дух, давай. Давай, имаш сили все още. Все още имаш сили, не се безпокой. Всичко е наред. Не се притеснявай. Просто продължавай. Давай, не спирай. По-бързо, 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 по-бързо. По-бързо, не спирай. Ако искаш, можеш да излезеш вече, ако прекалено много си се уморил. Не настоявам да се въртиш на колелото цяла вечер до сутринта. Давай, продължавай, щом искаш, продължавай, давай, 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 по-бързо, по-бързо, по-бързо. Общо взето така преминава животът на една мишка, въртейки се на колелото.